Мисля, че от другата пропадна як. А, Баро, имаш една верига, която ти виси отдолу. Добре. Това така изглежда, че едно няма как да пропадне. Как да... Некъде да спре да си движи. Поред мене ще качиш баира. Има, бе. Имай. Имам, че ли правиш? Тогава да не ми се отре това. Ми... Почна да опира. Я най-късмула, бе. Ти ли я изключи? Знаеш какво, да не ти се е напълнила спуха с листа. Да, спуха се е напълнила с листа. Ха-ха, големи тъпки.